В бяло-синьо сега центриране в наказателното поле, удар към вратата и това е града! И сега това вече е гол! Еспаньол открива резултата в 20-та минута. Кръговия удар. След това изстрела с глава и изникналия и зад гърба на защитата Каяхон. Никакъв шанс за Даниела Рансобия. Коромина стреля с глава. Карлос Камени. Отново страхотния пас на Хуан Карлос Валеро, но ето защо този футболист е толкова важен за Депортиво. Да се измъкне, финтира в дясно Карлос Камени. Отново страхотния пас на Хуан Карлос Валеро, но ето защо този футболист е толкова важен. Мойсес за Каяхон, Верду, отново Каяхон. Той може да центрира в наказателното поле, възможност тук за Еспаньол и това е 2-1 за гостите. В 43-та минута още едно попадение. Този път малко по-продължително разиграване. Центриране. Изпуснат беше Хуан Форлин и аржентинеца реализира първия си гол в Примера дивизион. Сега подаване зад гърба на отбраницата, тук възможност за трети гол и това е 3-1. Каква великолепна комбинация! Голмайстор в тази ситуация е Жоан. Фантастичен пас, без каквито и да е съмнение за засада. Верду веднага изстреля топката в близкия ъгъл на Дани Рансобия. Подаването беше на Давид Гарсия. А Жоан Верду, който по принцип играе опорен халф, се... Сега центрираме в наказателното поле. Във втора позиция Жука. Бори се миста там и възможно сега за Депортиво и това може би е гол. Това може би е гол на Ласад. Точно така. Резултат. Една от трите резерви на домакините успява да се разпише. Няма засада, защото топката беше подадена не от Миста, а от Давид Гарсия, който комбинира с Ласад.